Мъртвите и живите линии. Каква е разликата между една мъртва и една жива линия? Да кажем, че имате линията С, имате и линията D. Какво представляват едната и другата линия? Линията С може да представлява една плоскост, но представлява и един квадрат, нали? Тогава казвам, тази мъртва линия е граница на една мъртва плоскост. Да допуснем, че втората линия, Д, е жива линия. Тя е граница на една жива плоскост. Тогава, по какво се отличават мъртвите линии от живите? Сега, аз няма да ви оставя в затруднение, защото ако река да взема вашето мнение, един ще каже едно, друг ще каже, че то не е вярно, тогава ще се накърни вашето честолюбие. Вие ще мълчите, за да бъдете умни. Пак аз ще говоря, ако направя погрешка, ще кажете, учителят не знае. Живите линии всякога са по-дълги. Тази е разликата. И за да направите тази линия жива, тя не трябва да е съвсем права. Линията да е една жива линия. Всичките физически или мъртви сили в природата, в които няма съзнание, вървят по права линия. А всичките живи сили вървят по една вълнообразна линия. Следователно, кривите линии, това са изключение между правите линии. Геометриците всякога искат да направят кривите линии направи, за да ги измерят. Едно мъртво тяло може да го претеглите, но едно живо тяло не може да го претеглите. По какво се отличават мъртвите тела от живите? Че тежестта на мъртвите тела е постоянна, а тежестта на живите постоянно се изменя. Тогава по същия закон, когато кажем, че човек се е изменил, ние трябва да означаваме, че той се е изменил чрез живота. Това е едно благо заради него. Ако е станала една промяна или едно видоизменение вътре в него, то е за негово добро. Този закон е много верен. Всички уния хора, които по един престъпен начин забогатяват, те идат по права линия. За пример, крадецът по права линия бръква в джоба ти. Той ще се приближи до джоба ти и по правата линия бръкне и кисията ти и си свършва работата. И неприятелят ти, когато иска да те убие или да ти направи някоя пакост, гледа да се доближи до тебе по права линия. Следователно, изваждам един общ закон. Той, което скоро се придобива в живота, скоро се и изкупва. Той, което скоро се извървява, не се преценява. Онзи, който търси късия път в живота, търси безсмисления път. Смисленият път е дългият път. Сега, по някой път мене ме очудва. Че вие, като влезете в школата, търсите късия път, искате в една-две години да свършите всичко, всичко да научите и да си излезете. Може, то е пътят на цето, то е пътят на правите линии. но така свършват мъртвите линии. Всичките умрели хора така свършват, но живият човек в света, в природата, в космоса, има един дълъг път. И той трябва да го поставите като задача, да знаете, че пътят ви е безграничен. За този път, в който вървите, никога не тореете една преграда, че ще стигнете на този край. Вие ще стигнете този край. Но то е начало на друг един път, който е идеен. Роди ли се във вас мисълта, че ще дойдете до край, вие имате в себе си една дребнава мисъл. Вие искате да стигнете една височина и оттам да се върнете към хората и да покажете колко знаете. Човек, който търси славата на хората или похвалата на хората, не знае абсолютно нищо. Сега, във вас ще се зароди друг въпрос. Не трябва ли да обменяме мисли? Да обменяме разумни мисли? То е божественото вътре в нас. Да имаш похвалата на божественото вътре в себе си. Да чуеш гласа на вечното, на безконечното. Че ти вървиш по правия път, по дългия път, по тесния път. А не по широкия път. Тази е моята идея. Често някои от вас казват, моите страдания няма ли да се скъсят вече? Мнозина от вас се оплакват от страданията си. Не можем без тях. Впрочем, има един път, в който хората не страдат, но той е пътят на умрелите. Два пъти има. Пътят на страданията и пътят на живота. Пътят на успокоението в този смисъл, както хората го изискват, той е път на умрелите. На забравените в природата. Аз искам като ученици на тази велика школа да имате една мярка. Не е въпросът да се съкратят вашите страдания, но трябва да станете разумни. Кога изчезват мъчнотиите? За един способен ученик, за един способен математик, мъчнотиите изчезват, когато изучи всичките правила и според тях решава задачите си. Той пак ще срещне мъчни задачи, но не му е приятно да се бори с тези трудности, понеже знае как. А когато не знае тези правила, той е като гъска в мъгла, не знае на къде да върви. И тъй, живите линии са дългите линии в живота. Следователно, според този принцип, животът не е един кръг. Всичкото движение от положението, в което сега живеем, се представя като множество отделни кръгове. Когато ние кажем, че трябва да любим ближния си, какво подразбираме? Кой е този ближен? Да кажем, че ти си един квадрат, цял квадрат можеш ли да бъдеш? Не. Ти можеш да бъдеш само линията AB. Твоят ближен ще бъде АЦ, а твоят враг ще бъде CD. Всичките линии от чисто геометрическо положение, които се намират на запад, са все вражески линии, защото врагът ти никога няма да върви пред тебе. Той всякога е отзад. И човекът го убиват по-лесно отзад, отколкото отпред. Пък в доброто законът е обратен. Всички линии в геометрията, това са сили в природата, които играят важна роля. Едни от тия сили в природата при сегашното ваше развитие – са в разрез вас. И за това вие трябва да разбирате този закон. Следователно, вие може да превърнете един враг на ваш приятел. Как? Като намерите равнодействуващата линия. Коя е равнодействуващата линия в квадрата? Тя е линията а Б. Сега, за обяснение на мисълта си ще ви приведа един пример, който съм привеждал и друг път. Той е из романа на един граф, който се влюбва в някоя си графиня, красива, интелигентна. Но тя по едни или други съображения се отказва от него и се оженва за друг. Обаче в този граф се заражда такава омраза, че той търси начин как да отмъсти и на нея, и на мъжа, и по такъв начин, че и двамата да го почувстват. Той помислил да ги убие, но този начин на отмъщение му се видял слаб. Минава година, две, три, не може да намери такъв начин, че като си отмъсти и двамата да почувстват това отмъщение силно. Графинята почувствала, че в неговия ум се заражда една мисъл да погуби и нея, и мъжа, и за това като и се родила дъщеря, извикала графа на частна аудиенция и му казва Действително, ние се обичахме едно време и сега ти ми се сърдиш. Ти си млад, ето дъщеря ми ще порасне, ако искаш, почакай я. Ожени се зарад нея и считай, че за мене се оженваш. Той се съгласил и всичката му омраза изчезнала. Радостта дохожда у него и след няколко години той се оженил за дъщерята. Следователно, тази графиня е разбирала великия закон, как да превърне едно чувство на омраза в едно чувство на любов. И тъй, всичките противоречия от чисто окултно гледище, това са сили. Това не са индивиди, форми, това са действащи сили, на които вие трябва да проучавате законите. Ако имате един приятел или един враг, вие трябва да го проучавате като една сила. Да проучавате законите и силите, по които той се движи. Защо той те мрази? Вие трябва да знаете положително причините за тази омраза. Казвате, ама той ме мрази, това не е наука, ама той не иска да ме гледа, това не е наука. Ама той не може да ме търпи. Това не е наука. Всяко нещо си има причина. Как можете да разберете тия причини? Може да кажете, той много ме обича и това не е наука. Защо те обича? Вие трябва да знаете кое е онова, което той обича във вас. Вие имате един приятел и казвате, аз много обичам моя приятел. Коя е онази черта, която служи за основа на вашата обич? Не знаете ли това? Вашата обич почива на песъчлива почва. Знаете ли причината? Тя почива на скала или на диамантена основа. Сега, във всяка една школа трябва да се създадат отношения между учениците. Нали вие сте ученици? Кое е онова у вас, което трябва да ви свързва като ученици? Може да ви дам това за тема. Ще кажете, че Бог ви свързва. Но Бог свързва ли отвън хората? Кое е онова специалното, което свързва учениците, което в другите, във външните хора го няма? Ако това нещо го има и във външните хора, значи то е общо за всички. Има нещо специално, което свързва тези, които се учат. Аз бих ви задал сега друг един въпрос, за да ви помогна. Кое е онова, което свързва човека с хляба? Гладът. Тази сила е положителна ли или отрицателна? Тя е положителна сила в нисходяща степен. Гладът сам по себе си е едно жестоко чувство и когато човек е гладен, той човека може да изяде. Следователно, гладът съществува в нас като една връзка да се едини човека с хляба. Питам тогава, защо природата не тури някоя друга връзка, а туря този голям враг, глада, да свързва хляба с човека. Едно живо същество с друго живо същество. Това аз наричам каприци, игри на природата. Този закон за вас още не е доказан и аз не искам да го приемете само на вяра. Вие ще разсъждавате, ще направите опит и тогава ще го приемете. И тъй, ако във вашия живот се вмъкне едно зло, това е една съединителна нишка. Злото всякога е съединителна нишка между две точки на доброто. Всяко зло съединява две противоположни точки на доброто в себе си. Значи всяко зло е ограничено от две граници на доброто. Тогава казвам, тази сила, която действа между двете точки на доброто, е зло само между точките, а вън от точките не е зло. Когато вие изучавате ботаниката, когато изучавате лечебните елементи на растенията, ще видите, че действително слоковете на едно растение, ако ги присъдите, може да се превърнат в друго. Съвременните ботаници присаждат само клонищата. Те не знаят да присаждат корените, но присаждане има и в корените. Ако един ученик на окултната школа се заеме да изучава ботаниката, той трябва да изучи и двата вида присаждания. Сега е смешно да се говори за присаждане на корените, защото за да присъдим един корен, трябва да има други условия. За сега, тъй както живеем, това не може да стане. Днес има условия само за присаждане на клоните. Но психологически в самия човек трябва да се присъдят корените на неговите чувства. Е питам, тия нови твърдения, които ви дадох, хвърлят ли светлина в ума ви? Освен че не хвърлят светлина върху вашия ум в дадения момент, но веднага произвеждат едно смущение във вас. И знаете ли какво смущение произвеждат? Сега, аз ще ви дам един малък пример. Представете си, че вие сте турили в джоба си 20 лева и вървите с мисълта, че ще си купите билет за трен и ще направите една разходка. Тихи, спокоен сте, вървите радостен, че тренът ще ви вози. Обаче, аз се приближавам до вашия джоб и по правилото на мъртвите ни бръквам в джоба ви и изваждам парите. Вие сте още радостен, но дойдете до гишето за билет, бръкнете в джоба си парите и няма. Оплашите се. Защо? Какво е станало? Вие си казвате в дадения момент, аз ли съм или не съм аз? В джоба ми имаше пари. И първото нещо, което изпъква във вашия уме, че разходката с трена няма да я бъде, а пеш ще се ходи. Вие казвате, аз не обичам да ходя пеш. Веднъж в неделята реших да ида на разходка с трен, а то парите ми няма. Пак сега времето е топло. Как ще вървя? Значи мързелът ви безпокои. Друг случай. Представете си следующето. Вие сте едно дете. Майка ви дава 20 лева в джоба и казва «Иди, качи се на трена и направи една разходка, то еди къде си». Обаче ти не искаш. Няколко твои другарчета са те повикали да отидете на разходка, но пеш. Майката казва «Не, ще вземеш парите, ще идеш с трена». Майката заповядва. Ти отиваш, но си на разположен. Другарите ти са в ума ти. Аз дойда до гишето, бръкна в джобата и ти взема парите. Ти като отвориш кисията си и видиш, че парите ги няма, развеселиш се. Върнеш си, отидеш с другарчетата си на разходка. Вечерта майка ти те пита, ходи ли където те пратих? Не. Защо? Откраднаха ми парите. Обаче кражбата за тебе в случая е една приятност. Защото се постигна Твоето желание. Обаче възгледите на единия и на другия за откраднатите пари са различни. Питам, защо възрастният човек и детето не мислят еднакво? Единият се радва, другият скърби. Нали старите хора минават за умни хора, децата за глупави? Кой в дадения случай мисли здраво? Сега, всичките учения са приятни само до толкова, доколкото имат приложение в живота, или пък доколкото ни дават възможност да се явят нови мисли. При всичките тия твърдения, които ви давам, някой ще каже: Виж какво казва учителят днес че ако любовта не може да те снеме в Ада, тя не е любов. И ако омразата не може да те заведе при Бога, тя не е омраза. Как е възможно това? Как може омразата да те заведе при Бога? Ще ви дам две обяснения, за да направя мисълта си по-конкретна. Те са следващите. Да допуснем, че аз съм един богат овчар или един земеделец. Имам две хиляди овце. Вие сте скарани с мене и аз съм ви един голям неприятел, враг. Вие казвате, в дома му аз никога няма да стопя. Не искам да го срещам даже по пътя. Обаче там, в планината, си направя една колиба. Приготвя за себе си и за овцете храна за през зимата. Обзавеждам се добре. Вие сте един търговец. Отивате по търговия, но случва се една виялица. Сняг запуши пътя ви. Вие сте близо до моята колиба. Да вървите по-нататък не можете. Вие се намирате пред една дилема. Гледате насам нататък. Какво ще направите? Ще влезете ли в моята колиба или не? Ще влезете. И оттатък ще минете. Като влезете в моята колиба, аз ще ви нагостя. Казвам, омразата си омраза. А ние като хора може да се споразумеем. Значи този студ, това зло е станало причина вие да влезете в колибата. Друго положение има, дето омразата може да ви заведе при Бога. Вие мразите някого кръвно, но същевременно сте много слаб, малодушен човек. Пак онзи, когато мразите, е голям човек, силен, може да ви направи голямо зло. Вие обаче не може да му направите никаква пакост. Какво да правите? Сам сте слаб. На Бога не сте оплувавали до сега. Но този човек е опасен за вас. Тогава обръщате се най-после към Господа и казвате Господи, не виждаш ли какво ми прави този? Той ме измъчва. Омразата ви към него в този случай ви праща към Бога. Вие се молите веднъж, дваш и най-после казвате Що ми трябва да се занимавам с него? Аз намерих правия път. Ето, омразата към този човек ви тика към Бога. Ако тази омраза не е толкова силна, тя няма да ви накара да се молите. Но как се молите? Вие не се молите на Господа да му прости, но искате да ви помогне да си отмъстите. Сегашните хора така разбират. Затова казвам, ако омразата не е толкова силна, че да ви прати при Бога, тя не е омраза. Питам, омразата прати ли те при Бога? Прати ме, колко пъти аз го виках на помощ, колко пъти се молих? е твоята омраза и има смисъл. Другият въпрос, ако любовта ви не може да ви смъкне в ада, тя не е любов. Този въпрос, вие сами ще си изтълкувате. Ако не може да го изтълкувате, следващият път, аз ще ви дам пак две обяснения. Това са неща, които съществуват в живота. Когато ние говорим с някой символ, този символ трябва да се превърне в една права мисъл. Когато някой човек каже, че е свят, трябва да е свят. Когато каже, че е учен, трябва да е учен. Когато каже, че е добър, трябва да е добър. Когато каже, че е търпелив, трябва да е търпелив. И когато каже, че е лош, трябва да е лош. Мнозина от вас говорят с един неопределен език. Казвате, аз съм много лош човек. Ама стои, вие се хвалите. Стои, вие искате да си придадете една важност. Или казвате, аз съм много добър човек, не сте добър, но искате да си придадете една важност. Нито сте добър, нито сте лош. Казвам, вашата омраза, вашата лошавина е толкова голяма, че не ви е подвижила нито една педи от дума ви. Тя и пет пари не струва. И добрината ви е толкова голяма. Вие имате малки величини, които не са ви помръднали нито на една педи. Те са такива величини, с които даже и децата не си играят. За пример, едно дете като има 5 стотинки казва «Знаеш ли колко имам?» Питам. Ако тия 5 стотинки дадете на един търговец, какво ще направи с тях? Тия 5 стотинки обаче в ума на това дете стоят като една велика идея. То е право. Тия 5 стотинки в ръцете на детето са една голяма величина. Ако то може да си купи едно яблочно семе и да посее тази ябълка, след 10 години то може да стане един от най-големите търговци. Ако то разумно употреби 5 стотинки в продължение на 10 години, те може да му донесят един голям приход. А 10 милиона лева зле употребени може да ти турят един такъв голям товар на гърба, че след 1000 години може да слезеш на дъното на океана. Това са все сили, отношения, идеи. Които може да ни отклонят от правия път на живота. Но разсъждението е важно. За някои ученици от школата има опасност да се отклонят от правия път на своето развитие. Как? За пример, някои дойдат в школата и казват, Аз ще посещавам школата. После поседи, поседи една-две години и казват, И без школа може. И без школа може. Нямам нищо против това, но знаете ли какъв е законът? Сега да определя какъв е моралният закон. Имате банката С. Имате и клиента А. Този клиент А внася 10 000 лева в банката С. Тия пари седят 5 години в банката С. Слихва 7%. Един ден дойде А, казва на С. Аз искам да си изтегля парите от банката ти. Питаме. Сега справя ли зло, като изтеглям парите си? Трябва да знаете, че С е приятел на А. Сега С казва. Не правиш зле, но нашият интерес страда. Парите са твои, имаш право да си ги изтеглиш, но с това нашият капитал се намалява. Защо? Всичките банки се поддържат все от вносове. Ако всички извлекат своите вносове, банката ще трябва да уравновеси своите сметки, ще ликвидира. Добре, но има друга една банка Б. Този господин А изважда парите си от банката С и ги дава в банката Б, дето му дават 12%. Банката С обаче му казва, тази банка Б действително дава 12%, но след една-две години ще фалира и вашите пари ще хвъркнат. Питам, какво ще придобие този клиент, ако извади парите си от С и ги тури в банката Б? Най-после, вие имате едно погрешно схващане за школата. Веднъж решил в себе си да следваш божествената школа. Трябва да имаш определени, неизменни отношения спрямо нейните закони и правила. Спрямо когото и да е, отношенията ви трябва да бъдат коректни. Това са математически величини, без които вие не можете да функционирате. Ще ви обясня друг един закон. Някой път и у светиите се заражда едно чувство, едно желание за уединение. И вие казвате, аз искам да се уединя от хората, да ги напусна. Какво значи да се уединиш от хората или да ги напуснеш? Да се уединиш, значи да дадеш свобода на всички хора. Сега да обясня своята мисъл. Представете си, че аз имам 30 големи къщи, които давам под найем и в тях имам квартиранти повече от 30 фамилии. Постоянно имаме разправи помежду си. Най-после дойде ми до гуша и казвам, не мога да ги търпя тия хора. И те казват, и на нас ни дойде до гуша. И нас ни дотегна този човек. Ще ида в пустинята най-после. То значи ще ги оставя свободни една-две години, без да им искам найем. Той значи да се уединиш, да ги не смущаваш. И следователно, светиите са учили в пустинята той изкуство, да не смущават хората. Сега, мнозина от вас сте рентиери. Всяка вечер седите и казвате, този ученик там има, еди какъв си недък, значи има да ви дава. Вие сте съдия, съдите го. Хиляда лева глоба да се наложи на Драган Стоянов. Налагате му глобата. Критикувате го. И той нареждате този, онзи, на всички турята глоба. Питам, кой ще изпълни вашите присъди? Няма кой. Затова отивате сами да си вземете парите. Ти ще дадеш 1000 лева. Защо? Имаш известен недостатък. На другия ти ще дадеш 2000 лева. Е, кой ще те търпи? Ако тия хора всяка вечер изпъкват в твоя ум със своите недостатъци, след 10 години, какво ще стане? Разбира се, догуша ще ти дойде живота. Не. Ще седнеш вечер и ще мислиш тъй, както Господ е мислил, когато е създавал света, че всичко е хубаво и красиво. В Бога всичко е хубаво и красиво, но вън от Него не е тъй. Следователно, дойде ли вечер с Бога? Дойде ли ден с хората? Вие още не сте научили това изкуство. Вечерно време, когато дойде да живете с Бога, какво правите? Всички се криете в къщи. Ами знаете ли колко е хубаво при Бога? Там, на Витуша, горе. И за пример, ако аз бих ви задал една задача такава, в тези големи студове да идете на Витуша, вие ще кажете, учителю, извини, но друг път, защото не ще можем да се върнем. Пак и аз като зная вашето разположение, никога няма да ви правя по това време. И аз съм практичен. Не ви давам такава задача, защото ще трябва да ви нося на ръце от видуша надолу. Положителната страна за ученика е следната. Онзи, който иска да се учи, трябва постоянно да е в съприкосновение с Бога на мъдростта. Съвременните религиозни хора казват, не трябва много знание на човек. И Соломон казва, че много знание на човека не е потребно. Има едно знание само на любопитството. То не е знание, но има едно знание, което е необходимо. То е знанието за живота. Знанието за добродетелите също е потребно. Сегашното знание върви в нисходяща степен. До сега вие сте изучавали всички науки в щета на вашите мисли, в щета на човечеството. Всичките науки хората ги използват все за зло, не тъй прямо открито. Но вътре в тях се крие една користолюбива цел. Даже най-благородните хора или най-възвишените философи използват всичко за известни облаги. Защо някой се учи? Да стане някой виден проповедник, все очаква някакво благо от своето учение. Питам. Знание, което очаква своята облага отвън, знание ли е? Не. Това е знание на мъртвите линии. Следователно, знанието, за което аз говоря, то е знание за съприкосновение с Бога, знание за добродетелите. Ние ще дойдем до другата фаза на еволюцията. Да се учим да превръщаме всички отрицателни сили на природата в добри сили. Тоест, не самите сили да станат добри, но да действат за добро. Често някой казва, Еди кой си, той разправи за нас, вие сте чудни. Ние няма какво да се занимаваме със света, няма какво да изправяме човешкия характер. Ами, че който и да е от вас, когато е слязал на земята, той е подписал известна програма за своя живот. Колко сили, колко велики умове са правили тази програма за работа и са му определили начин за живеене, който той трябва да изпълни. Няма какво аз да му определям, да му давам нова програма. Казвам му, разгърни кодекса на твоята книга. Еди коя си глава, еди коя си страница, еди кой си пасаж и чети. Ако е умен, той ще разгърни и ще види. Оттам трябва да започнете. Сега всички ще се повърнете към вашето минало. Само така като разберете нещата, вие ще можете да използвате вашия живот и ще изучите освен скритите сили, които сега са вложени във вас, но и всички главни точки, закони, с които да работите. Аз тази вечер имах един разговор с двама учени от лявото течение. Казвам им така. Мислите ли, че животът може да се оправи само тъй, както вие разбирате? И че този е единственият начин? Казва да. Този е начинът. Казвам им. Има и друг начин. Хиляди пъти по-добър от вашия. Е какъв е той? Аз ще ви го кажа. И започвам. Давам им следното обяснение. Питам ги, къде седи силата на богатите хора? Разбира се, в техните пари. Хубаво. Ами къде седи слабостта на бедните хора? В безпаричието. Но представете си, им казвам, вие сега искате да дадете възможност на бедните хора да станат силни, да заграбят парите на богатите и да ги употребят разумно. Но вие още не знаете дали те ще ги употребят разумно. Представете си, че тези бедните хора знаеха този закон, без оръжие да изтеглят богатството на богатите и го приложат. Гледа богатият касата му затворена Отворя, вътре празно. А сиромахът стане, гледа касата си пълна, казвам, къде ще бъде силата тогава у сиромасите. Казвам, той богатство от богатите може да мине по един естествен начин в ръцете на сиромазите. Да допуснем сега, че аз мога да направя това. Да прекарам златото на богатите хора в ръцете на сиромасите. Но вие гарантирате ли, че тия сиромаси, като ги направите богати, ще употребят той богатство за благото на човечеството? Казват, ей, това са хора. Да, хора са и те. Като онези, богатите. И тогава казвам, в окултната наука се знае, че сегашните сиромаси са едновремешни богаташи, а едновремешните богаташи са сегашните сиромаси. Ча как? тъй е. Следователно друго. Друго нещо трябва да се внесе в живота. Вън има нещо по-важно. Но какво? У всички ви трябва да има човещина. Но какви сме, богати или сиромаси, но човешки трябва да се отнасяме, да имаме еднакви права всички и да се зачитаме. Ама кога ще дойде това разбиране? Ами по вашия начин, по-скоро ли ще дойде? Няма да дойде по-скоро. Та сега и за вас, учениците, които казвате по някой път, че може и без школата, казвам. Вие грешите против себе си. Не може без школата. Вие не считайте буквата на нещата. Ако мислите както някои сегашни хора мислят, че трябва да отидат в църква, не сте прави. Ти не трябва само веднъж да идеш в църквата. Всякога трябва да бъдеш там. Школата, това е постоянно общение с Бога. Постоянно общение с всички уния живи, благородни божествени души, с всички будни съзнателни умове, с всички благородни сърца, които имат един и същи съзнателен стремеж. Следователно, според мен или според правилото, Желанието ви за знание, желанието ви за наука трябва да бъде толкова силно, че да няма мъчнотия, да няма сила в света, която да ви спъне. Тогава вие може да постигнете всичко, което искате. Някой казва, аз не искам сега да уча. Защо? Ако Драган или Петко те е обидил, какво от това? Нали ти търсиш знание? Знанието иде от Бога. Всичко добро, всичко красиво излиза от Бога. Така трябва да схващате ви. И в синце ви трябва да има той непреодолимо желание да учите, а не любопитство, както това Фева. Фева нямаше непреодолимо желание за знание, но имаше любопитство. по някой път трябва да се спра да обясня какво разбирам под непреодолимо желание за знание. Вие ще проверите много от тия качества, верни ли са или не. Всяка една жива идея трябва да се определи. Опитността, която имате сега е богата, но ако той знание, което сте постигнали, не го прилагате и не му дадете един нов подтик, във вас ще се образува едно ферментиране, ще се вкиселявате и ще се огорчавате. А там, дето се образува вкиселяване и огорчаване, спира се и прогресът на човешката душа. Има много от вас, които казват, е, за бъдеще, в този живот не мога да се уча, но в другия живот ще уча. Може. Но ученикът трябва сега да разреши въпроса. Това е интензивно желание за учене във вас никога не трябва да се прекъсва. Прекъсне ли се той желание, Откъде знаете, че в бъдеще ще бъде пак тъй? Кой ще ви свърже тогава? Аз се чудя на вашата голяма вяра в бъдещето. Ако ти сега седиш, разговаряш се и не искаш да подигнеш една малка сламчица, как ще подигнеш голямата града в бъдещето? И тъй, сега желая ви да се движите. Ако искате да бъдете живи, не избирайте късите, мъртвите линии, но избирайте дългите, живите линии. Следователно, страданията в живота в този смисъл са само едно от качествата на дългия път. Много се изморява този, който е ходил на дълъг път, нали? А онзи, който е изминал само 10 метра път, изморява ли се? Онзи, който е извървял 10-15 км, казва, много се изморих. Краката много ме боли. Не е грях, че се е изморил. Той ще си измие краката, ще си почине. И на другия ден пак ще тръгне на дълъг път. И в този дълъг път той ще добие знание. Ще се срещне с много хора. Ще се запознае с географическите места с живота, с природата, с дърветата, с реките и така нататък. Следователно ще разбере целия космос, който сега съществува. Аз говоря сега за космоса на човешкото съзнание, защото има един космос, който е извън човешкото съзнание. Той е съзнанието на ангелите или космоса на ангелите, който е различен от космоса на човека. Нашият космос е много по-малък, отколкото космоса на ангелите. Когато един ангел разсъждава за космоса, в неговия ум има такива неща, които един човек даже и на сън не е видял, и на ум не са му идвали. И тъй, коя е основната мисъл? Дългият път. Защо? Защото е път на живота. А другият път? Късият път. Той е път на смъртта. Той е гладък път. В него няма никакви препятствия. Сега, вие ще извадите известно заключение. Аз оставям без заключение. Знаете ли защо аз не правя заключение? В окултната наука никога не затварят. Ако след като излезете от школата, аз затворя вратата, какво означава? Или след като влезете, вратата се заключи. Какво е това положение? Сегашните хора искат заключение. Никакви заключения. Разсъждение и обсъждане върху идеите, да, това може. Но ако вие искате да извадите едно общо заключение за целия живот, това не може. Заключение не може да се даде. Не само за вас, за никого. Тоест, заключение може да ви дам но това заключение няма да определи същността или смисъла на нещата. Често вие питате, какъв е смисълът на живота? Може ли да дадем отговор, какъв е смисълът на живота? Може да питаме, каква е крайната цел на любовта? Защо Господ създаде света? Защо хората се мразят? Защо се обичат? И така нататък. И на всички тия въпроси може да дадете едно, второ или трето обяснение. Но да дадете едно общо заключение, да обясните нещата, това е една от най-трудните философии. Затова ние се пазим от заключения. Ние разсъждаваме, обогатяваме се съзнание, а другото оставяме на страна. Заключение в света може да даде само един и то онзи, който разбира тази дълга линия, да събере двата края в едно. Тогава аз ви питам, мислите ли, че един ден Господ? За да ви убеди в това, ще се едини двата края в едно. Това е пак предположение. Ние не можем да знаем какво мисли той. Догатваме, правим си предположение, но нищо повече. Някои учени хора говорят за случайностите, но аз мога математически да изчисля какви сили седят зад всяка една случайност. Сили работят в изключенията. Има закони, с които определяме на какво се дължат случайностите. Зад всяко едно изключение седи една разумна, интелигентна сила, на която съзнанието в даден момент не е било будно. И така се е явила една случайност. Колкото тази случайност става по-често в природата, толкова тия същества са по-малко интелигентни. Колкото случайностите и изключенията са по-редки, толкова и тия същества са по-умни и по-висши. Тия заключения аз правя за себе си. Мои заключения са те. имам свои основание. И по този закон зная, след първото изключение, кога ще се яви второто изключение. Защото те стават периодически. Някои питат, как стават случайностите в света. Ето как. При един млад български чорбаджия отива един български абаджия да му круи бир бучуклия Изнася абаджията един топ хубаво сукно, измерва го и взима ножиците да круи. Но в това време дъщерята на чурбаджията влиза. А баджията я поглежда, забравя се, помръдва ножиците и реже. Обаче платът вече за бирбочукли не става. Криво изрязал плата. Кой е причината? Момата. Не. Той се захласнал и отрязал на криво плата. Значи, всяка една случайност се дължи на разумна причина, която е отвлякла съзнанието на едно разумно същество в друга посока. Това не е умишлено. Погледнал той мумата, а те го отдават на закона на случайностите. Тъй, щото тъй погледнато. Случайностите са едно изключение. Въздействуване на една сила, на едно същество върху друго интелигентно същество.